театър Стоян Бъчваров в 103-я творчески сезон, премиера на Свръхчовек. Едно много интересно заглавие, което е създадено от творци от Република Северна Македония, специално за Варненския театър. Мисля, че в историята на Варненския драматичен театър има само още един такъв случай, когато някой е правил нещо оригинално и специално за нашия театър. Това е професор Гриша Островски, едно голямо българско театрално име, който пише текста за Възрожденския театър, 100 години смешно театро, с една усмивка, с една любов към Възрожденския театър. И този спектакъл има една много хубава и дълга история на нашата сцена. Сега, за втори път, някой прави специално за нас постановка. За мен е огромно удоволствие да ви представя госпожа Даниела Димова, на която дължим гостуването на театралните творци от Република Северна Македония, хората, които стоят зад Свръхчовек. Това са Сашо Димовски, Васил Зафирчев, който е режисьор на спектакъла, и Филип Короновски, сценограф на спектакъла. Скъпи колеги, уважаеми гост-постановчици, уважаема Веси Михалкова, нашия артистичен директор, идеята да направим спектакъл, който да е специално създаден и направен за Варненската театрална трупа, която можем смело да кажем, че е една от най-добрите в България, като цяла театрална трупа от всички актьори, които са тук при нас, се зароди още при срещата ми с Сашо Димовски преди година и половина в Скопие. Тогава с съдействието и на Българския културен институт, който е установен и работи много сериозно в Скопие, Република Северна Македония, ние си стиснахме ръцете и казахме, че Варна заслужава да има и такъв международен спектакъл. Определено говорихме за тип фестивален спектакъл, такъв какъвто до този момент с нашите актьори, с нашата трупа не сме имали. И дай Боже, след като го видим тази вечер и утре, резултата да е такъв, че ние да можем да пътешестваме на много фестивални сцени с представлението. За да придобият представа за нашия състав, ги поканих и те дойдоха в този състав, плюс костюмографа, който ни присъства днес, но ще дойде до вечера, да изгледат наше представление, за да могат от първа ръка да видят способностите на нашите актьори. Те бяха възхитени, останаха още 2 дни на, така да се каже, разговор, опознавателен, нещо като уъркшоп, да могат да предвидят дали биха се справили точно с такъв тип спектакъл, след което смело приехме това голямо предизвикателство. Защо е предизвикателство? Защото нашата публика обикновено е свикнала, когато влезе дали за час и половина или 2 или 3 часа в театъра, тя да има, да чуе фабула. Тук, в този смисъл на нашата сетивност, тази фабула е изцяло пресъздадена чрез танцовата телесна пластика на актьорите и, разбира се, няма да отнемам словата, които те ще споделят с вас. Нека да им дадем възможността те от първо лице да говорят. Аз искам само да добавя, че с премиерата, която се явява и световна премиера, тъй като текста е авторски на Сашо Димовски и имаме авторската режисура на Васил Зафирчев, изобщо на целия спектакъл. Това е по същество една световна премиера. За първи път в 14-те коледни театрални празници ние ги откриваме с световна премиера и това съвпада и с Европейската нощ на театрите. Нали, това предава една допълнителна значимост
на нашия фестивален театрален спектакъл. Относно избора на продукцията да е свръхчовек и музиката на Пролетно тайнство Игор Стравински, разбира се, няма как да всички ние знаем за философията на Ницше за свръхчовек. Това, което искам да кажа и спирам до тук, за да могат те да говорят по темата, е моята гледна точка и приемане на този тип спектакъл. Не случайно ще видите, че всички мъже и момчета от нашата трупа, те са телата. Всички жени са от страната на Луната. Вечната тема между Слънцето и Луната, между нашето тяло и нашата душевност, ако отидем много назад във вековете философията на източните народи Ин и Ян, ние ще видим, че това, тази амалгама създава голямата цялост на човека и може би неговия стремеж да стане свръхчовек. Но как свършва спектакъла и дали ние сме годни в нашето динамично интернет време, цифровите хора, за които се говори, че настъпват, дали тези хора ще могат да задържат тази амалгама и да успеят да постигнат душевно възвисяване, като придадат на сянката си, на душата си сила, или тя ще изчезне. И този цифров човек ще си стъпче душата, нека това да бъде загадката на спектакъл. Първо да я изразам своята неизмерна радост, що сме тука и що имавме прилика да я добиеме до вербата да го направиме овој проект. Бидејќи, како што ќе види самата публика, овој проект е навистина храбар во она кое што го нуди од една страна. Тој се заслуга на експериментот, но не експериментот само во она кое што значи сценски израз, ами експеримент во севкупноста на ова дело. Драмскиот текст, односно драмското либрето, кое го носи насловот Над човек, настана во колизија помеѓу две многу силни поетики. Од една страна, тоа е пишувано врз предложката, врз музичка предложка, што е несекојдневно за драмски текст воопшто. Пишувана е на посветувањето на Пролетта од Игор Стравински и тие 12 секвенци во кои е напишана оригиналната партитура на Стравински се транскрибирани во 12 драмски сцени во кои е сместена една условно фрагментарна приказна која едновремено преку поврзувањето на овие фрагменти станува и целина. Разлика од драмскиот театар е театар во кој отсутствува драмското, онака како што ние го поимаме, разбираме, доживуваме, толкуваме и онака како што тоа го направил Аристотел во неговиот модел за драмата. Во однос на танц, театарската жанровска дефиниција на представата која е врзана со постдрамската естетичка профилација е тоа дека доколку драмскиот театар се случува помеѓу тела, постдрамскиот театар се случува на телото. Прво ви благодарам многу што ме примивте. Му благодарам на вас што имаше доверба во мене за да работим оваков проект. И благодарам на директорката што исто така го поддржува проект. Беше предизвик, навистина беше предизвик кој што мене ми беше ново откровено и беше нешто што сакав да го работам. Посебно значено ми беше бидејќи јас сум ликовен уметник, визуелен уметник кој што работите секогаш ги доживува визуелно. А овде на оваков абстрактен текст, оваков филозофски текст кој што се занимава со високи теми, високи цели, требаше да го сведеме на просторно, на нешто што веќе постои. Прво, со сите идеи кои што ги имавме, нели, логични, не функционира за оваква тема. Потоа почнавме да редуцираме, да ги изчистиме, да ги сведеме на супрематистичко визуелно доживување. За на крај да користиме, нели, средства, како што е со себе, во изразувањето, со познати средства кои што ние ги знаеме. Овде стана природните елементи,
принцип за създавање на абстрактни слики. Здравейте. Ами как? Настроението е преповдигнато, лудо. Но той целият репетиционен процес беше такъв. Аз съм работила и друг път в спектакли, които трудно съм можела да си ги обясня. Един от тях е емблематичният за Варненския театър и не само за Варненския театър, Марат Сад на Явор Гърдев, където един ден преди напълно да падне спектакъла на последното представление в Холандия, мисля, че за първи път започнахме да така да смисляме горе-долу в какво участваме и горе-долу тематиките, с които се занимаваме, да започнем да ги разбираме. Аз си спомням първата репетиция на маса, че бях застанала така, с зяпнала уста и като че ли бях спряла да дишам, защото той мина през всички религии, езотерики, ама какво ли не, потопихме се в какви ли не теми, защото аз мисля, че да, така погледнато, ние се занимаваме с да, тялото и неговата душа, сянката. Това е душата на човека. Но ние, работейки, минахме през толкова много теми, едно от което на мен ми се е запечатало, не знам на кого ти ще ми кажеш сега, на кого беше тази мисъл, кой съм аз? Този, който говори вътре в мен или този, който слуша? Това нещо ще го запомня, защото то ми отключи много неща, върху които аз замисля за самата мен. И така, току-що завърши представенето на най-новата премиера, най-новия спектакъл Свръхчовек. Какво искам да кажа, освен че чакаме с нетърпение да го видим, разбира се, искам да кажа следното. Македонски състав, руска музика, български актьори. Няма нищо по-обединяващо от изкуството. До нови срещи!